Здравейте, любими моите приятели, в тази хубава събота. Надявам се, добре си почивате, забавлявате, намирате време за своите близки, роднини, приятели. Обкръжавате се с хубавите неща и само хубавите неща ви се случва. Днес искам да дам една техника за тези, които още не са намерили половинки и още нямат до себе си любимия човек. Тази практика е адресирана и към мъже, и към жени, просто ще я правите по различен начин, ако сте жена, и по друг начин, ако сте мъж. Това, което забелязвам, работейки с жени, че често ние жени не си идентифицираме като жени. И защо не си приемаш като жена? И това, което препоръчам на жена, намирате, вървейки по улица, срещайки мъжете, вътрешно се казваш, поглеждаш го в очите и казваш: аз съм жена, ти си мъж. Аз съм жена, ти си мъж. Правиш го в рамки на 7 дни. Само изобщо забелязваш мъже. Ако ти си мъж, в рамки на 7 дни казваш: аз съм мъж, а ти си жена. Често също мъже се свиват пред жените, са пред красивите жени и не им стиска да признаят в себе със своята мъжествеността. Ти си мъж, а аз съм жена. Това правим 7 дни без да спираме. На всеки човек да срещам по улица, на млад, стар, няма значение. Просто вървим и отчитаме: аз съм жена, ти си мъж. Ти си мъж, аз съм жена. На втората седмица вървим, гледаме пак, ако ние сме жени, към мъжете и казвам вътрешно: аз съм отворена за любовта. Аз съм отворена за любовта. Аз съм отворена за любовта. А ако ти си мъж, вървиш и погледаш към жените и казваш: аз съм отворен за секс. Аз съм отворен за секс. Аз съм отворен за секс. По този начин за нас жените много по-важно усещане, че мога да допускам любовта. Ако аз съм мъж, че аз съм отворен за секс и жена ме приема като сексуално интересен партньор, и по този начин аз намалявам своята неувереност. Що ние се страхуваме да бъдем отхвърлени и необичани, докато мъже се страхуват да бъдат отхвърлени и необичани преди всичко сексуално. Аз съм отворен за секс, точно така. Напомням, прекрасни дами, че днес в 7 вечерта на момента съм на семинар с школа на Лариса Ренар. Ще има техника на еротичен масаж. Как да направиш еротичен масаж на своя партньор, как да го изненадваш, как да го докосваш, как да влезеш в това усещане състояние на сексуална провокативна жена. И то ще бъде днес от 7 до 9 и 10 вечерта. В хотел Феста ще бъде. Любими дами, използват тази възможност. Ирина е фантастична в треньорство, невероятна е. И ще научите много полезни практики и техники да вдъхновите вашия мъж. И за всички, и за мъже, за жени, днес ще давам вебинар от 7 вечерта, в които ще работим как да обичаш себе си. Как да обичаш себе си през техника вътрешната жена и вътрешния мъж. Много ще работим днес нашата вътрешната жена и вътрешния мъж, за да можем да го провокираме. Напомням още веднъж домашното за днес. Вървици на всички мъже, като срещате: аз съм жена, ти си мъж първата седмица. Втората седмица: аз съм отварям моето сърце за любовта. Аз съм отворена за любовта. Аз съм отворена за любовта, ако съм жена. Ако ти си мъж, аз съм мъж, ти си жена. Аз съм отворен за секса. Така че привлечете любовта в живота си. Първото важно намерение е да поискаш любовта. Ако ти поискаш, другото започне да се намества. Бъдете обичани и желани. Радвам се, че вас ви има и до нови срещи.